rock and roll. Веристе ми да не мога пожарите да не е така. Thank you.
се извинявам. Брат, да ти кажа нещо. Той човека, твой братовчет, твой баджанак, ти не го познаваш, аз да ти кажа какво става въпрос. Сега не го спирам, много се извинявам. За секунди спирам та. А сега, нали знаеш, пакто ми искам малко чово да шуи, от най-малкия! Чуби барабаните, ще го ми нови ни бойца! Васил Кузманов! Шалки прави сега! Yes, yes, yes! Ударя някой, махнете се малко нататък, че ми... Ама, камеристът го няма, избяга. Ори бухалката и тука, малко място напрейте. Я кажи сега. Йоси! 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 Дай малко този камера на мене. Шефа, шефа, къде е камериста, камериста? Кой е шефа на оркестъра, а на камерата, шефа, кой е? Да дойде на дансинга, шефа на камерата! Чакам го да дойде! Ага, ага! Гял брейгере, джембе, я на надега си. Гял, гял, балабира, гял, месе. Поздрав специално от Кузмани фамилия за камерата. Може ли малко път, път, може ли малко? Дами господа! Къде си? Ори! Сега, за шефа на камерата! Така, Кузман, извиняваме се, имаме причини камериста да не играй, обаче работниците може да работят. Снимахте един път, дължиш ми 10 лева. Така, айде за всички, ама искам да викате де, ви храпни ядохте ли? Айде да! Те са мои приятели и аз съм малко. Момчета, дойдохте тук да играйте.
Само хай, хо, ха. Ала бъркайте се малко, сутики, няма ли центове, ментове. Аре бакалом, ще се отиме от други ден. За кафе да имам бъпътя, чото. Ти си, ти си. Най-големият скран за сути. Росене, специално за моята братче, Росен Тризоро! Шоу, шоу, Тризоро, бе!